Американа Шишо дарява 30 лева. Защото детето е болно, да се живи здрави. Тук бе клей, нача, къна са начала, ще има тук някакво шоу, ще има. Изчакайте 10 минути. Сейнората. Танксески Роматар 20 лева. Приключвам с дакията. Половин час. Чели на Зетя, Шоко, Гюнер, всички на Далсинга, Алай Гарсинга. Всички, които уважават Гюнери, всички родини брат учет на Далсинга. Ако не дойдат, спираме музиката. Айде, да бъдем сигурни с отмене на Зетя. Върша. Güzel bir oyun havası gelsin. Bana bari ise nasıl da da haydi bakalım. Ali Joshi,
Şekli fikri
Mobilelilo.com. Hazır edin на Ариана Радлер с 0% алкохол. По всяко време, дори без пол. We'll be right back.
için yorulmam.